Пловдивчани! Какво става, бе, майни? Заповядайте на борда за живописно пътешествие из улиците на нашия град. Здравейте, приятели! Днес сме в специално издание на татуирани автомобили. Специално защо? Защото в него татуираме цял автобус. Този симпатяга ще бъде официалният шатъл на фестивала Майна Таун Уикенд. Ако не сте чули за Майна Таун Уикенд, първо, не ви е срам, и второ, той ще се проведе на 15, 16 и 17 септември на 6 локации в Пловдив. И всичко за Майна Таун Уикенд може да научите в новия брой на списанието, което изглежда така. Или го изгледате този клип до края. Хората вече знаят как изглежда автобуса, вече трябва да имат повод да гледат клипа, не да сложим информацията на края, разбираш ли? Ами не превъртайте, защото с този клип е само 5 минути, така че не се притеснявайте. За да бъде достоен шатъл за първия по рода си Майна Таун Уикенд, на този автобус му оставя само едно – да бъде татуиран с комикс. Отново се обърнахме към нашите приятели в RD Studio и естествено нямаше как Майна автобуса да се случи без нашия дизайнер Ани Йорданова. Тя още не е видяла крайния резултат и сега ще извъна да я покажа. Здрасти, Мишо! Ехе, Ани, какво става? Къде си сега? Ами аз съм тук, точно на любиме ми мол. Тук му гледам сега твоето творение. Всички сме го видяли вече. И как е? Какво мислиш за него? Ние искаме да чуем ти какво мислиш. Покажи ми да видя. Добре, сега чакай да си обърна камерата. Ето! Вау! Чудесна работа, чудесна. Поизпотихме се, обаче си заслужаваше. Това е. По-яко изглежда, отколкото във фотошоп. Яйлате, майнички, при батко, да ви возя сладко. Разкажи ми малко за идеята, за концепцията. Концепцията е ясна. Тя е парти, купон, забавление, настроение. Всичко в едно. Да, със сигурност парти атмосфера имам, виждаме парти атмосферата. Само едно нещо да питам, защо мен ма няма? Извинявай, Мишо, ма ти искаше да си погащи. Добре, Ани, обаче аз мисля, че е огромна пропусната възможност. Но затова пък има много други селебритита. Елвис, Лили, любимите ми люти чушки. Хора, толкова ли е странно, че настоявах да съм погащи? Какво толкова? Какво ще ме гледаш така? Къде бяхме? Сега ще ви разкажа за Майна Таун Уикенд. Официалният комик шатъл на фестивала Майна Таун Уикенд ще ви докара до следните места. И първата спирка на Майна Шатъл е точно тук на Мол Пловдив, където отсреща Там ще е зелено Майна с екологични инициативи и кино на открито. Майна шатъла потегля от там към пощата. на тази спирка ще намерите единствения приличен начин да съчетаете бира и коли. Какво имам предвид? Точно тук, на това любимо място за срещи в нашия град, може да си поръчате бира, ще може да гледате и татуирани автомобили на големия екран. Някои от вас също са имали интерес да видят колите на живо. Точно на Майна Таун Уикенд ще имате възможност, защото някои от тях ще са паркирани тук на тази площадка. Вижте в програмата кога ще има и диджей. Наблизо също ще има Майна Vibes, точно пред биротерапия, на Италианската улица до главната. Тук също ще има диджей, но не само. Ние с Кускус ще свирим, както и може би вие, какво имаме предвид, певци, комици. На 17 в 18 часа заповядайте тук на отворен микрофон, който иска да се запише, да ми пишат в Инстаграм. Следващата спирка по Айляк маршрута се намира на Епископската базилика. Там ще намерите тек зоната. А крайната спирка, поне преди маршрута да се върши отново пак, е точно тук в Декатлон. Познахте, спорт зоната. И естествено няма как да правим събития в Пловдив без да включим капана, така че събота вечер може да дойдете тук на Club Void, за да гледате концерт на група Конгел и младите панкари от група Спални места. После ще има също диджей, така че купона ще върви цяла вечер. Има огромен асортимент от занимания точно в целия уикенд, така че проверете програмата. Абонирайте се за нашия YouTube канал, последвайте ни във всички социални мрежи. Очакваме ви из много пунктове из града на 15, 16 и 17 септември. Хайде на фестивал! Всички епизоди от първия сезон на Татуирани автомобили са създадени със съдействието на Primex гуми и сервиз. Може директно на тяхния сайт да си запазите час още днес.